Здравейте, в днешния епизод на История от прехода се намира отново в хотел Славянска веселя в София. Наш събеседник е много познато лице, много интересен събеседник. Това е Валю Михов. Благодаря, господин Михов, че приехте да гостувате. И аз ви благодаря за поканата. Да започнем с това, къде, както винаги питам, къде бяхте на 10 ноември 1989 година? Къде ви завали вас смяната на режима? Какво се спомняте от тази дата? Май бях вкъщи. 10 ноември. То се очакваше с тия събития, които станаха с другара Живко. И чакахме да видим промените, да видим какво ще става. Никога не съм бил крайен, така че моите убеждения, както много от българите на тая възраст, са били членове на една партия. Тогава имаше една партия. Аз работих в Кораком, естествено на транспорта и не можеше да растеш, ако не си партиен член. Но не ми е било това първопричина да стана партиен член за кариера. Така беше ситуацията. Трябва да си партиен член, една партия. Но не съм бил в първите редици, иначе в комсомола бях активен комсомолец. Защото някой се срамува да си кажат какъв е бил и така нататък. Това е дисциплина, аз така го разбирам. Дисциплина, отговорност, а вече тези извращения, които се получават по партийна линия в много от партиите и сега с времето, не съм стигал до това. Аз съм нормален човек, колективист, обичам колектив. Най-много председател на профсъвета съм бил в Кораком, т.е. синдикален бос, да направя събиране за търговския празник, да ти удоволствие да присъстваш там. Първият човек, който направи събрание да си сваля директор по уния години, мога да кажа, че съм аз. Един от първите, защото беше страшничко. И след като загубих тая битка, помолих после директора да не ме уволнява дисциплинарно. Той е добър човек изгледа. Дори ми предложи някои неща. Видя, че съм откровен, т.е. хората, които бяха около мене и виждаха и имаха упреци към ръководството. С някоя друга добра командировка всичко се забрави. Това се отмина от прехода, но прехода, какво да ви кажем, мен не ме е касал, аз съм се разбирал в смисъл, не съм от така наречените средни селени, в кавички, които обичат да се нагаждат не само от нагаждачите, но доста приятели имам и в двете посоки, и от леви, и от десни, защото ние сме българи. Какво е това ляво, какво е това дясно? Ние малко сега в последно време не знам кои са десни, кои са леви. Всеки дърпа към себе си, всеки виждаме какво пълен хаос е в момента по партийна линия, но не ми е силата в партиите. В партиите съм канен доста пъти да бъда дадена партия. Предложения имах за кмет на район и в младост, но мисля, че на толкова години съм вече, минал съм през толкова етапи на иерархията, може би един от малкото хора в света минал цялата иерархия на футбола, на цялата абсолютно. Как влязахте в футбол, защото вие като се смени строя станахте активен деец вече? Ами точно на ръба бях на смяната на строя, защото Кораком беше едно примамливо место. Много хубаво предприятие. Там съм се учил от такива търговци, които и до сега моите уважения към тях, моите благодарности, че ме научиха на много работи. Просто хора, които са с много знания, много ми даде Свищов. С академията, с футбола, с хората бяха съвсем различни. С футбола съм бил свързан, тъй като първо бях в детско-юношеската школа от нейното откриване на ЦСКА. Тогава беше червено знаме, после септемврийско знаме беше. Все съм бил там, цялата школа. Едни прекрасни треньори са ме възпитавали и са ме учили да играя в футбол. Гацо Панелто, Бог да го прости, Пеци Алексиев, Бог да го прости, Конте, Бог да го прости, Боря Тронков, Бог да го прости. Всички са Пепи Петров, Бог да го прости. Просто към тях свалям очи, просто преклонение към тях, че ме възпитаха като човек. Научиха ме да играя правилен футбол. Аз никога не съм бил
мога да кажа, добър футболист, бях работар. Титуляр съм бил в много от отборите. Опазвах най-добрите футболисти, колкото мога. И чат път падах и оттам в наказателното поле ми е моят прякор Валю Дуспата. Като Велизар Димитров. И аз падах малко повече. Но във футбола стана така, че точно по този момент, когато аз правих събрание за генералния директор, пената дойде в Кораком. Аз ходих при пената, когато националният отбор се събираше горе на Панчарево. И подарявах, ние имахме едни тестери, такива много хубави одеколони, които са без капачките, иначе всичко оригинално. И подарявах и ги учих. С Димитър Пенев и с националния отбор. Точно преди демокрацията, 89-90 почнаха преговорите. И демокрацията беше точно тогава, идването на демокрацията, 89-90 и точно тогава, 90-та година, края на 89-та, началото на 90-та, пената дойде в Коракон, вика, той се изразява така, батка, дай да обединим бизнеса и футбола. Викам, Пенчо, аз на две ръце, на сърцето ми топти, защото футбола ми е бил винаги в кръвта, обичал съм футбол. И уважавам много футболисти, независимо от цвета, независимо от кой отбор. Да, пристрастен съм, имам любим отбор, но не ми пречи да уважавам тези, които са силни, да кажа браво на победителите, да ги поздравя. Така че никога не изпитвам затруднения да кажа добри думи за отбори, които извън ЦСКА са доста отборите, които съм виждал и съм се срещал с стотици президенти. Говоря и България, извън България. И помислих аз, малко отидох при моя шеф, казах му, че е предложение, вика, не, Кораком, ние те развиваме. Бях директор кантора, началник отдел. Външен транспорт и застраховки. И почнах да си мисля и мисля, че минаха 10-20 дни и се съгласих, но в този промеждутък пената го смених, слаби резултати и аз останах, не знам какво да правя. И си останах Кораком, но пък ЦСКА дойде Паро Никодимов, той дойде след това пак в нашата фирма, нашето предприятие Кораком. Вика, ти си започнал и разговори с пената. Държиш. Викам, паре, винаги. Отидох на събранието, тогава бяха 150-60 човека, избрахме единодушно, тогава нямаше друг кандидат. И така влязах в футбола без с управлението, което съм имал във външна търговия, да, във външна търговско предприятие, да, но в футбол съм бил само управляван като треньор, треньорите, които са ми възлагали задачи, президенти, които съм имал, но съм нямал аз управленчески възможност да видя какво мога като управленец, съм нямал в футбол. И това ми беше първото така влизане в футбол като управленец, благодарение на Паро Никодимов, а при това покана на пената. Влязах и... За ЦСКА става просто. За ЦСКА става там, почнах ЦСКА, станах президент. Колко изкарах? 3 години, мисля, че. 3 години и малко. Или 2 години и 9 месеца. Не си ги спомням, защото тогава пък стана така, че ветераните дойдоха и ми предложиха да става президент на футболния съюз, ми издигнаха кандидатурата. Ние бяхме тръгнали в ЦСКА доста добре, смисъл като стратегия. Как беше ЦСКА в първите години на демокрацията? Съвсем друг строй, други вече? Ами, как? Ние всички бяхме червени комунисти. Всичките ни така пообиждаха малко без да имат основание. Червеният цвят не беше актуален. Въпреки това не се предлагахме. В 3 години, които съм бил там, започнахме от последно място, финиширахме втори, после имаме една купа на България, една шампионска титла. Паро и Цецо и Стоян Чорданов си вършиха работата прекрасно. Имахме управителен, след тогава бяхме
обществена организация с идеална цел, т.е. еднолично не можеш да решаваш нищо, всичко се решава на борда, ако мога да го кажа. Той беше 11-13 човека, начало с генерал Илиев. Представители отново, шефа на Балкан Турист беше, имаше генерали, имаше от бизнеса, така че от феновете имаше вътре. Фен-клуб направихме тогава, изградихме го, мисля, че една стая. Почнах да помагам за обзавеждането. Има съм подкрепата на феновете, те са ми обидени до днес, че напуснах ЦСКА, защото аз отидох на конгреса с мисълта, че няма да спечеля и ще се върна. Не да отбия номер, но аз не съм мърнал никъде от София, за да печеля конгрес, защото трябва да обиколиш България и да печелиш дивиденти, да печелиш привърженици. Не мръднах. И Ицо Стоичков дори през нощта дойде и вика, бат Валю, или ми се обади по телефона, не се явява, всичко е готово. Кой беше тогава конкурент? Ники Гигов. Ники Гигов. Представител на бизнес. Да. Той беше в Локомотив София. Ники Гигов. И аз и дори се разделихме с пожарната, който беше от привържениците. Васо Пожарната, е известна. Бат Дана, много венци. Всичките ги помня и ги познавам. И им обещах, занесох им купата тогава. Мисля, че на България събрахме се. Викам, отива ми се връщам спокойно. Отива ми се връщам. Обаче ми изигра лоша шега този конгрес. Не, че съжалявам, може би съм допринесъл нещо с късмета си, може би и с което се класирахме. Да. Сигурно е някаква заслуга. Може и малка, да? Може би кадемлия да съм. Пак е нещо. Спомогнал съм за класирането на България на световно първенство. Но в ЦСКА да бяхме започнали нещо, което е съвсем различно беше. Тогава още предложихме да бъдем първото акционерно дружество. Но по различен начин. Те после станаха, защото обществената организация с идеална цел позволява на даден футболен клуб, даден спортен клуб, независимо дали е футболен, държавата да е ангажирана с базата. С базата. А тези, които градат футбол, градат даден вид спорт, са длъжни да си издържат отбор. Детско-юношеска школа, отбор. Искахме да направим така, че да направим акционерно дружество. Моник Паси беше привърженик на това. Запазихме Централен спортен клуб Атлантик, си спомня. Той беше за Атлантическия клуб тогава. И съжалявам, че не го направихме, защото беше съвсем различен тип акционерно дружество, т.е. обществената организация си остава. Акционерното дружество, успоредно до обществената организация, да не лишаваме държавата да може да поддържа стадиона. Защото не е на собственост. Ние какво общо има с държавна собственост, освен да я ползваме. И в края на годината акционерното дружество има задължение да си взаимоотношенията с държавата да си ги реши. 10% от приходите, 10% от телевизионни права, 10% от трансфери. И каже, благодаря държава, че си ни дала възможност, обаче нейните обязаности да осъвремени стадиона просто бяха налични. А в следващия етап, 96-та година, когато станаха всички акционерни дружества, тогава ставаш собственик на нещо, което не е твое. И по този начин държавата е лишаваш от това да помага. Сега в последните години има развитие, имаше развитие. Помогна се на някои отбори с стадионите. Говоря, там е пани камък. Стадионите. И това е, съжалявам доста, че не го направихме съвсем различен вид акционерно дружество. В БФС, когато си спомняш от престоите в БФС, съвсем друг вид организация е това. Как беше БФС преди 20 повече години? Как? Пак с борд. Тогава в борда бяха само от футбола. Нямаше футболни президенти. Толката Колев беше, Пържелов, Наско Пържелов, Бога го прости.
И моя милост, бивш президент вече, нямам. Другите бяха хора от бизнеса, банкери, адвокати, икономисти, за да помагат в управлението. Иначе в футбола си има стратег, Димитър Пенев, има си около него щаб, има футболисти. Не им се меса в работата, но мисля, че тогава единственото, което може би е заслуга, това, че стана едно обединение. Всички имаме заслуга, защото аз не се правих на началник. Слязах до тях да бъдем близки. И мисля, че тази близост даде своите резултати. Плода беше вече на 17 ноември, когато бихме в Франция. Какво си спомняш преди заминаването? Очаквахте ли, че ще бъдете въобще? Ами аз бях почти, какво да ви кажа, може да ме смятаха за, ще да кажа така малко, бръмнал оптимист. Ами прекалено голям оптимист бях. Дори на последния борд, или изпълком, аз закривайки борда, казвам, дайте да помислиме за премия, ако биеме Франция. Което ми изяде главата после, че не го реших. Като премиите в Франция бяха измислени, никога не сме ги обсъждали. Ние тогава ги обсъждахме преди мача, но бяха съвсем различни стойности. И тогава ми се поизсмяха малко колегите. Викаме, нека да стане, ние ще ги решиме. Ако бяхме решили тогава на борда премиите на отбор, мисля, че нямаше да се стигне до моята оставка, защото след това в тази еуфория, а предисторията е такава, отварям скоба, че когато определяхме премиите, ние бяхме една група от 5-6 човека. Капитана на отбора Боби, Ицо, Гюнтер Нецер ми беше приятел, един велик футболист, поканих го, той с правата бяхме близки. Христо Данов Бог да го прости. И кой още беше? 6 човека ли бяхме? Ицо, Боби, Нецер и с Пената. И Пенчо каза, до сега сме вземали дадени суми, сега да ги дигнем 3 пъти. Викам, нямам нищо против, ето тук всички сте. Щава. И стигнахме до 12 000. Ако биеме, защото тогава, ако биеме, пък имаш възможност да дадеш тези пари за класирането, получаваш над 3 милиона долара. Получава футболния съюз. И може от тези пари да благодариш на учеца, съответно с решение на изпълкома. И стигнахме до една сума 12. Викам, айде да се кръглиме на 15 000. И това беше. Приключихме с между 12 и 15. Мина мач. Почнах да говоря с немците, еуфорията голяма с облекалната. Цеко Бърчовски като министър. Посланника беше жена му. На посланника тя влезе, когато бяха почти всичките голи момчета, още да се къпаха и с хавлиите. И тогава така ме бутнаха и ми казаха отзад така 50 обещавай. Да казвам и аз викам момчета, това ми е може би най-голямата грешка, че не ги оставих те да ги кажат. Тези, които измислиха тази сума, тя не беше решена от борда. 50 000. 50 000 човек, да. И тук конфликта възникна от тази диспропорция между това, че вие сте участвали, примерно ще дам пример с нас, да не казвам с футболистите. Този матч се получава една огромна сума. Докато друго момче, друг футболист е играл от квалификациите 7-8 матча и получава 3 пъти по-малко. И тогава направих реорганизация в плащането. Тоест, който е работил най-много, да получи най-много. Седнахме с Боби, като капитан на отбора. Всеки един съм го питал и направихме. Така че за тия 50, като ги приспадаме, да дигнем на тези момчета, които са вземали примерно при 6-7 победа
7 победи или 6 по 2-3 хиляди долара стават 18, 15, но не 50. И да правим така, че да дигнем тези, които са играли най-много, да вземат най-много. Най-много са се трудили. И тогава ми казаха, че ние сме ново ръководство, ние решаваме, не ни интересува миналото и тук беше конфликта с другата част от ръководството. Но аз за хора, които ги няма, не искам да говоря лошо, минало за минало, но според мен аз бях прав, че исках разпределението се получава, това, което го казвам, да не го повтарям, на база на заработени пари. Тези, които са се трудили най-много, да получат най-много. И какво стана в крайна сметка? Дадахте по 50 на всички? Не на всички. Само на тези, които са били във Франция. Аз исках така да направя, че в квалификациите те са определен, ако са 12 отбора, са 5 мача, нали, 5-10 мача гостуване. Гостуване и домакински. Общо за всичките мачове са взели определена сума. Да се добави към тях и да стане така, че които най-много се работили, да вземат най-много. Това беше разликата в мисиите. Имаше ли в играчите така различия в мненията, колко трябва да се вземе? Или бяха... И ние, нали, направихме с Боби, който изразява мнението на играчите, списък. Това още е при мене. Имам го с подписи, с всичко, така че... Но моя грешката, че на последния изпълком, но това не съжалявам. Важното, че се получи нещо прекрасно. 4-то место в света. Дали съм там, дали ме няма. От самото световно, какво се спомняш? При тебе как се стигаха нещата тогава? А при мен аз отидох по частен път, не бях поканен. Оставка. Дори на един матч не ми даваха и билети за матча. И това си спомня. Дори бях отстранен от хотела, бях помолен да напусна, че нещо влияе на отбора. Всичко съм изживял, но важното, че е останало при мен спомена с 4-то место, с успеха, грандиозен успех на българския отбор. Всичко съм забелязал, лошото се забравя. Еуфорията после след прибирането как беше? Еуфорията след прибирането до едно време беше еуфория, след това вече започна типично българското, вместо да надградиме този успех, който стана и да надграждаме с условията, които имаше тогава, предпоставките, 4-ти света, можеше да правиш много неща. Много неща. И връзки с големи отбори, и с фирми и така нататък. Ме нямаше вече. Там аз не искам да упрекна някой. Напротив. Но след втория-третия месец почна противопоставянето, конфликтите, типично по-български. Вместо да надграждаме и да постигнем нещо по време на това 4-то место, съртването беше пълно в тези взаимоотношения, търговски, бизнес отношения, които можеше да се използва това 4-то место. Професионалната футболна лига? Да ставаш начало и дълги години се начало, обаче... Дълги години и накрая се отказах, защото аз мнението ми отпърво заедно с Любе Спасов, разбира се, който беше секретар дълги години. Генерален секретар, както и да го кажа, си е верен човек. Искахме по негова идея дълги години предлагаше да намалим отборите 10-12, да няма в футболния съюз, в управата да има само бизнес. Хора на бизнеса, хора на правото, хора на икономиката, а пък лигата да е семейството на футбола, т.е. президентите. И така беше по наше време. В лигата бяха президентите на футболните клубове. Изкарах дълги години, защото и тогава Венци, който има добро отношение към мене, Венци Стефанов и другите. И Кавалио решава, защото ние сме 15 човека, 15 мнения. Решава и но са ми помагали доста президентите тогава. И изкарах доста години. Не, че нямало друг, но никой вече не искаше да се занимава с тази полемика и проблематика. Но не успяхме да ангажираме така футбола с администриране на първенството, което беше
така, нашата мечта и нашето желание. Само купата? Само купата. Правихме добра организация за купата, но това е 2-3 мача, полуфинал, четвъртфинал, защото си върват до тогава и вече финала го организираш като есенцията, завършика на Купата на България. Търсихме тогава генерални спонсори за първи път. Тогава за първи път, тъй като пък при мене се съчетаха нещата, че водех и телевизионните права. Мога да кажа, че съм един от първият човек, който направи така, че в футбола да влизат телевизионни пари. Тогава беше бартери. Даваха на футбола време, което трябва да го запълниш. Вие го разбирате как е бартера, както при вас. Не се дават пари, се дават време, което трябва да търсиш акумулатори, да ги запълниш, да получиш някакви пари. После подписахме договор посредством мой шеф, който беше представител на УФА. Тогава бяха УФА Медия и Демократична република Германия имаше ДЕФА. ДЕФА филм и УФА филм. И тогава УФА и ДЕФА бяха западна и източна Германия. УФА бяха западна Германия. Те ни подадоха ръка за правата. И първите пари, които почнахме да и дължаваме на клубите, бяха около $400,000. Да, точно година ще забравя. 90 и коя? 5-6 ще излъжа, тук трябва да проверя. В смисъл не си спомням, дълги години беше това. Но от 93-4 почваме да говорим за права и преди това е било всичко барта. Но оттам тръгнахме от $400,000 и стигнахме до 6 милиона. 6 милиона беше последната цифра, мисля, че и сега са толкова. Айде цифри да не говорим, защото са тайна. И това успяхме, но няма ненаказано добро. Какви ли не писания, че се печелят милиони, милиарди. Нека да кажат тези, които купуват права, дали са печели много. Печели са от това, че са платени вече телевизиите. От това, защото аз и тогава бях и собственик на Ринг. Какво си спомняш от този период? Това беше от години тогава. Варна, от една варненска телевизия, вземахме сигнал на един мой приятел. И с релейки, с свързващи до тук, докато дойде сигнал, той идваше малко, не беше за гледане толкова, не беше толкова качествено, но всички първенства тогава правата държахме на Англия, на Испания, на Германия. Сериозни първенства. Формула 1. И лятото, като нямахме футбол, купувахме Копа Америка. Но това вече имаше стратегия, разбира се, от тези партньори от Германия. Моя шеф, който го прости, той си отиде, Войчич. И така направихме проби в правата и досега мисля, че да, не са много парите, но пък някои казват телевизиите, дайте продукт, да дигнем парите. Има си, двете страни си имат своите основания. И както и тези по-големите отбори искат да обособят част от парите, както за тях да е, защото и в Испания големия пай вземат Барса, Реал, Атлетико и още един отбор и вече другите са мисля, че около 60-70% вземат. Ако не е повече. И другите отбори разпределят 20-30%. Това искаха и някои наши отбори. Но те си го решат. Това възможно ли е въобще? В България продукта не е като в Испания. Там са много повече парите. Могат да се разпределят. Да не говоря за Англия, където са милиарди кусур и 600 милиона. И те ги дигнаха още сега. И там вече като влезе отбор в Англия, вземаш една доста сериозна сума, за да така изпъчиш гърди, да поемаш въздух малко, като влизаш от долна дивизия в горна. Но там са несравними нещата с Англия. Тук сме... Пак постигнахме нещо от 400 до 6 милиона. Това са раз. Какво спомняш за 90-те години в футбола от гледна точка на така наречените говорени мачове, рекети, мутри, бухалки, съдии, купени? Всичко се говори за това в България, че имало спашвани съдии, спашвани футболисти, купени мачове. Да, навсякъде има. Да кажем, че България в основата на уредените мачове малко ще се усмихна. Тъй като съм гледал много
чужди мачове, европейски, сериозни, но 4-0 става 4-4, което е много хубав коефициент беше. Аз един път ме засече така наш високо поставен, най-големия в България в ръководството тогава, Варо Михов. Какво говори, като всички мутри са във футбол, нещо от този сорт. Аз бях президент на лигата. И аз на другия ден правя пресконференция. Викам, аз не виждам мутри във футбола. Работя с всички, които са на свобода и се гордея с тези хора, че си дават парите. И то е така. Аз не мога да обида някой човек, че е такъв или онакъв. На свобода ли имам право да работя с него? А ние тук веднага някой го казваме, че е такъв, доказателства къде са? Ако има такива доказателства, има место, защото сега излязаха толкова истини. Чак сега. И какво това? Не ги знаем. Не се знаем. Защото аз и за някои от хората съм работил и съм много доволен. Примерно Васил Бошков. Васил Бошков не мога да кажа една лоша дума. В смисъл, че когато имахме футболни взаимоотношения, са футболни, бизнес. Раз. Когато искаме спонсорство. Никой не мога да каже нещо, което не е вярно. Просто е било точно взаимоотношенията ми с него. А какво е имал, какви предпоставки, мисля, че има контролни органи, които трябва да са взели. Това важи и за другите клубове, за Славия, нали, за още 96-та година Маджо, СИК, Тим в Черно море, Виз едно време в ЦСК. Аз съм работил в Славия и тогава 3-4 месеца тогава се изцепих много, излизайки на представянето на клуба на Славия, бях изпълнителен директор. Радо Янкулов въобще него. Излизаме на сектора, той ми дава микрофона и викам: бял човек при бели хора. Тая година сме носители на купата и шампиони. И какво оставим? Същата година стана Славия шампиони и носители на купата. Аз бях 3-4 месеца. Напуснах после 5-я месец. Но, каквото казах, това стана. Както и за Франция. И в Свищов, като бяхме футболисти, викам, ние ще дадем да влезем в Европа. Имахме един много такъв възлов мач със Сетър. Тогава вече натисна партийното ръководство на Търново. Трябна последния матч. Ангел Кънчев трябна. И тогава един от шефовете там на ръководството беше обещал много премии на тренерски отбор да ни бие, за да влезе Етър. И ние бихме 3-0 и влезахме. Просто студентски отбор, честни взаимоотношения, просто се гледахме в очите и аз съм благодарен на тези хора и на това отношение на хората, което малко по-различно от сега. Сега вече те гледат в очите до едно известно време, после като изгледат от вратата и почват. А до този момент сте така замазвали с супер изкази. Футбол е бизнеса през тия години. Искам да питам, не се ли използва футбола за чистене на имиджа от тия въпросните собственици на клубове, бизнесмени, с къде е съмнителна, къде не е толкова репутация? И съответно по този начин да използват отборите не за друго, защото всеки казва сега и Цветан Василев и Бошков, че са им натресени Левски, ЦСКА, Ботев, не са ги искали едва ли не. Самите те така казват. А пък когато са били собственици, съвсем друго. Използвали са като че това за... Футбол е прекрасно нещо. Стига да го обичаш, футбол е прекрасно нещо, защото първо хората се влюбват понякога в себе си, като ги дават. Не всички, има много читави хора. Аз си останах нормален, така мисля. Чукам на дървото. И президент, и с пари, и без пари. Гледах да си остана човек нормален, с човешки взаимоотношения към хората. И мисля, че това ми се връща в последните години с много уважение, с една добронамереност. За добра дума. Какво по-хубаво това да има добра дума за тебе? Но има хора, които
сегашните президенти са достойни за уважение. В смисъл, че в тези трудни години да изхранваш и да поддържаш отбор в детско-юношеска школа, това е и то със собствени пари. Сега, какви пари са, откъде са, как са, защо, не мога да говоря, но важното, че те са една голяма благодарност към тях, че те са последните мухикани, които дават за футбола. Защото държавата направи нещо, което може да и се благодари за това, че в последните години има промяна по някои терени, по някои стадиони, осветление. Красен помогна. Той няма да помогне, ако няма решение на Министерски съвет и на държавата. Но иначе футбол е самосиндикален спорт и се самоиздържа. Може ли да се издържа в България един футболен отбор? Защото всичко е за сега една дотация от... И в Европа не може без генерален спонсор и собственик, само с приходите, не може да поддържаш такъв бюджет. Защото Реал Мадрид, когато беше в криза, направиха една, мога да кажа, жаргонна врътка с държавата, продаваха стадиона на държавата, после го откупиха на малко по-евтино. Това го чувам от хора, които са вътре в кухнята, така че държавата винаги е помагала, но без сериозните бизнесмени, без сериозните собственици, сега Челси откъде ще намери такива милиарди, милиони, ако го няма Абрамович? Възпроизводство на това, което се инвестира, те ще си кажат собствениците. Но аз не виждам никой да е напечал от футбол. А при нашия футбол пък е за мен на загуба, с изключение на пробива на Лудогорец, който направи последните години в групите, когато възстанови част от инвестициите с пари от реклама, от телевизионни права, от класирането, разбира се. Но така е, без сериозен бизнес, без сериозен собственик, говоря от финансова гледна точка, надали може да се чака да успех. Сега имаме Европейско първенство, ние естествено за пореден път не участваме, това вече е някаква традиция. Да питам, сега предстои конгрес до година. Какво мислиш за еднашния конгрес? Ще решат хората. Не, той ще е до година, така иначе има редовна дата за конгрес. Въпросът е какво мислиш за кандидатурите на Бербатов, на Бой Михайлов? Получава се нова вълна, която иска да влиза в ръководството. Нови вълни съм гледал през моя живот доста. Вълнички. Всякакви. Да се излизаш, аз защото сравнявам го със себе си, давам пример винаги с себе си. Аз отидох неподготвен. Стратегията се написах на едни листчета, 3-4, още си ги пазя квадратни, тези, които са бележки. Споделих ги, така не четох. Нищо не си бях приготвил в конгреса. Голям цирк. И като отих на залата, викам, взема да спечеля, аз нямам борт. Аз стоях неподготвен. Нямам нито борт, нито контролен съвет тогава имаше. А Кигов имаше ли по това? Имаше, разбира се. Имаше тогава. Всички ми казаха да не се явявам, защото всичко е решено. И аз с моята глава отидох да се явя. Визех, че спечелих там с 30-40 гласа. Ами сега, дай да мислиме борда. Вкарах малко хора, но то не се прави така. То се подготвят. След това аз сериозни хора предложих, но тогава тези, които после малко ме изиграха роля в моя живот, предложиха большинството. И ако бяхме 13-7, те предложиха аз 6, ако бяхме 15, тяхто беше преимуществото с един човек. Не, това ме е вълнувало. Аз дори имах в един момент мисъл, така мина през главата ми, да си дам отвод след спечелването на конгреса. За този конгрес, какво да ви кажа, аз не съм видял стратегия, не съм видял състав. В смисъл, тръгвам аз с вас. Бербатов извади стратегия, извади екип. Екипа с Португалия 2004-та. Стилян и Мартин, това каза.
стратегията. Представя, ходил при клубовете, нали, в другите. Аз го... един брилянтен футболист. Един човек, който направи много хуманни неща за децата. Това е благородник, това е човек, който прави добри неща. Но в футбола, в тая българския футбол е съвсем различно. От Англия, от Германия. Менталитетите са различни. Тук трябва да се... всеки един да се подготви. Защото Боби, аз не съм... сега съм в изпълкома, нали, по покана на Боби Михайлов. С което никой не мога да каже, че ми е било неприятно, напротив. Човек те пита, съгласен ли си? Да. И от тук нататък противопоставяне на стратегии. От тук нататък работата е... трябва да си е работа. Трябва да си е ходене по места. Трябва да не е агитация. Гласувайте за мен, аз това е. Как функционира самия конгрес? Всеки клуб по едно право на глас не е ли неравнопоставеност? Така е в Европа. Така е в Европа. Ние бяхме на времето по различен начин. А група имаше 6 представители, мисля, че 5 или 6, Б група 4 и В група аматьорския футбол по 1. Тоест професионалният футбол, представителите му трябва да предопределят професионалната политика. Докато сега всеки един клуб е равен на Левски, ЦСКА, Лудогорец, Славия, Локомотив, София и така нататък. От професионалния футбол говоря от бивша тая група. Първо професионална футбол. Дали е правилно или не, решено е. Хората са го решили. Ще се види, за мен професионалният футбол дава основата. И ако има приходи в футбол, това са от професионалния футбол и те се преразпределят вече. Но какво ще се реши? Всеки конгрес си решава. На конгреса може да се реши как да бъде за бъдеще, как да бъдат избори. Но сега са 600-700 мисля, че членове, не знам колко ще присъстват на конгреса, аз съм малко страни от числата. Професионалната лига трябва да се администрира тяло, пръстото, а не от футболния съюз. Защото много се говори за това, ти го спомена в интервюто също, че съм за желание. Борил така доста години да администрира първенството. Може да се стигне и до там. Що не? Футболния съюз ще почули топката на професионалната лига да си решава проблемите с всичките лоши и хубави страни, а футболния съюз се занимава с стратегията на национални отбори, на връзката с държавата, на детско-юношеския футбол. Има толкова много работа. И по този начин футболния съюз ще остане малко встрани от негативизма, това, което става в футбол. От лошите неща ще ги прехвърлят на лигата. Финален въпрос. Националният отбор и неговото бъдеще. Какво мислиш ти, как да се отлепи от това долу, което е 20 години вече? Ами как да се отлепи? Надали има някой, който може да отговори точно. За да се отлепи, трябва да се върнем малко назад, да видим как са постигнати успехите. Успехите в българския футбол са постигнати, когато имаше силна продукция от много центрове в България. Силна, много силна. Говоря на времето, вие сте много млади, имаше един турнир Тодор Горчев. Имаше младежки национален отбор, който беше много силен. За да се подготвят тия младежи, имаше хора, които това беше една любилна, които ги отглеждаха такива треньори, които аз говоря и за себе си, как са ме гледали, как са ме възпитавали. Така бяха всички футболисти. Тоест да се връщаме назад и да видим как са подготвени. Както Ицо да питате, и Бълъков, и който и да питате, той ще каже всички треньори, които са го отгледали, които са го създали. Сега вече се гледат по-различно нещата. Се гледа се спечелване на купа, класиране. Не винаги най-добрите играят в юношеските състави. Играят на по-богатите родители децата.
Тогава беше истинско, защото имаше ученически първенства, имаше педагози, психолози, треньори, които ни учиха да бъдем хора и върху човешкото, върху възпитанието надграждаха футболното. И се получаваха тези успехи. Тоест трябва да се върнем назад и да почнем производство на деца, юноши. Производство говоря да ги, не да ги произвеждаш, грубо казано произвеждаш, да работиш върху тях. Да работиш върху човека първо, да го създадеш с възпитанието. Аз като съм имал четворка и не съм я пускал титуляр. Боже, докато не си поправя бележката, хода по мъките да гледаш мач отстрани. Трябва да се върнем назад, да работиме. Деца и юноши, моя апел да махнем таксите, да има масовост, детско-юношески турнири, училищно първенство. И мисля, че масовостта, ние хората и децата сега вече, училищните дворове са празни. На едно време да закъснееш малко сутринта в събота и неделя, няма място да не играеш в събота. Връщане назад, виждане какво, не искам да се връщаме в миналото, но вземи хубавото от миналото и го надграждай. Това е скоро. Не виждам, ако не се върнем да си имаме треньорите в деца, юноши, младша, юноши, старша, младежите там. И там трябва да стане за мен едно детско-юношеската школа, една подготовка на определени звена. Защита, халфове, нападатели, вътрешни, външни. Цялото звено приеми го в мъжете, почви да работиш с него. Детско-юношеската школа, примерно старшата възраст, когато отиват мъжете, трябва да играят със същата схема, в принцип със същата. Дали 4, да не влизам в подробности, каквато играе мъжки отбор, за да могат да се приобщават, както младежки национален отбор трябва да играе с мъжки, с тая система, за да можеш да вземаш готови звена. Това са мои идеи, възникнали на възприятията, които съм имал от такива големи. Ти предлагал ли си ги на изпълком? Предлагал съм ги колко аз и в ЦСК, като бях, направихме нещо уникално тогава, когато влезе в мъжки отбор от юношеската школа, момче, го викнат в групата, ние премирахме треньора, давахме премия, стимулирахме. Когато играе титуляр, част от премията също получава. Когато продадеме даден футболист, даденият футболист произвел това дете, получаваше също. Треньора, който е произвел, получаваше процент от трансфера. Тоест това ще е стил, това е най-ефтината работна ръка, най-ефтиното нещо, което е собствен юноша да ти заиграе в мъжете. Няма трансфер, няма нищо. Отглеждаш го на дете, възпроизвеждаш го, дигаш го горе и влиза в мъжете. Аз имах щастието да работя с 3-4 от нашите юноши. Левски имаше доста, най-големия успех на Левски на времето. Мисля, че 8 или 9 футболисти от Левски, от детско-юношеската школа бяха титуляри. И много други отбори. И Славия. И Славия сега пък се налага младежите. Аз говоря за миналото. Има много отбори, които държат на своята детско-юношеска школа. Благодаря за това интервю, господин Михов. И аз ви благодаря.